Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Каризма от P2Bear. Преди да започнем, искам да ви кажа, че днес най-вероятно е последната част от Сабатона, така че ако ви се гледа дълъг лайв, който ще продължи към 8-9 часа, заповядайте на стрима, линк към него ще откриете долу в описанието. Също така, ако желаете още на P2Bear, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно геране! Аз съм педо! Монстър е педо? Оу! Охо, елате да ви изям всички, чакай да си спра удивите, къде е търт пърса на шом съм педо. Отдавна не съм бил, Василе, няма да те оставя. И вече ти знам триковете, което е добър бонус за мен. Гнусар мръсен. Ето ги първите смъртни случаи. Първите смъртни. Първите! Ела тук. Ела тук, момче. Не дей да се притесняваш, просто ще умреш. Искате ли постера да не бе види цял рунд? Гони, гони, котрет се малко! Рекси! Чакай. Харесах си някой друг. Рекси! Стич. Стич, ела тук. Умри. Миля монстър, гледай как няма стамина. О, засили се! Чардж атака! Само да ти няма кажа... Няма да се чарджим, ти нарекли си. А, те ще прескочат всички. Да, е, това исках да ти направя преди. Леле! Добре, ще си заредя малко стамината, докато го гоня този и не си се баваш. Аз имам друга идея, обаче. Това не ми дава да го направя ли, бе? Добре, знаеш кой имам план? Не. Имам план. Много добър план. И той какъв е? Ще разбереш след малко. Тази я видях и сега ще се промъкна до нея. Къде ти да си, ще те намеря. Монстър, не те... То влезе в самолета. Монстър, казвайки, че на малък мап е лесно да хванеш хората. То ще ме гръмне! Окей, хванах го. Издебна го. Браво, бе, злобар. Това не... А... Бате, това Васил къде е? Не знам. Тук намерих един горе... Садур. Да, вече не е Садур, вече е мъртъв. И сега пак се качвам отгоре. Оле, вай. Мале монстре! Ти сериозно ли? Сериозен съм, да! Не, не мога да вляза! Сериозен съм, да! Ти си мислиш, че те загубих ли какво? Аз те виждах през цялото време и просто се правиш, че не знам. Бати изроде, лъжец, гаден, долен, да но ти газе компютъра за винаги. Да те убия, като съм педо. Да ти... О, чувам... Да ти умре хард диска, да ти умре и... Клавиатурата и бутона... По хард диска. Педото ме подхвана веднага, бе, човек. Дори не знам откъде се появи. Да те изяде, чакам с това, чак сега го виждам. О, не мога да скача. Мам, ти се искам да снимам! Не, не искаш. Ай, разкарай се! Не, закъснях. Взех всичко. Уби го. Василе, моля те! А, не знам за какво... Бате, спри, бе! Бате, само мен ме гони! Сладур си за това. О! Ей, розовия ще ми го докара! Добре. Защо не те вижда тебе? А защо се спавам до него? Имаше 20 секунди да се разкараш от него по принцип. Да, и отидах баш до него някакси. Е, браво. Така на рандо. Това е умението да си слаб играч. Да, добрия играч, който кампи зад колона, клекнал. Не съм клекнал дори! На крака съм да, си! Да, не ти трябва, ако си клекнал през цялото време. Ти дори да си прави до саксията, като застанеш си не се виждаш. Имам къси крака, Little Lex. Така. Ох, разхълцах се. Половината лоби почти умря. Виж, аз съм храст. Ти си храст, а тази се качила на тавана. Еми как да игра? Как да игра? Тази е върху таван. Тая е върху небето. А, моля, къде е върху това? Тук е таван ли? Двама са едни тавани и дето дори не знам как да стигнеш до тях. Чакай, чакай. Аз мисля, че знам за кое... О! А, да. Ето за тези. Същите. И аз идвам при тях. Оп. Сериозно ли така се казва?
Айде. Ти всички знаеш, на тавана. Аз знам. Казваш. Еми да, защото беше педо. А преди да бях педо, що не ми каза? А, не знам. Между другото, следващия рунд с кадамото е, че ти ще си педо. Следващия рунд се сменя мапа, пич. Пак ще си педо. Добре, този знае как да се качи, аз време да се махна тогава. Моля. О, не, е сега си брал лайката. Няма излизане. Е сега си брал лайката. Е, не. Това е добро. Той знае, че е добро и просто ще се качи. Не, чакай сега. Дроп, отиди за дропа. Добре, отива за дропа, да. Жадно педо. Добре, бе, защо, бе? Аз като отидех за дропа, никой не можа да хвана. Вижте, това е най-доброто обаче. Оп. Качи се върху цистерната и мисля, че там е най-добре. Защото върху цистерната... Знам, си... знам, няма качване по принцип. Да, но тогава е по-добро, защото си на по-висок. Да. Има доста голям шанс обаче върху цистерната да не мога да се качи и да падна. Кампили? Еми май ще ми маха. Виж, аз ще ходя до туалетна тук. Стига прави 30-30 пътя, бе. Оп. А, разбирам, че трябва да е летище, но... Добре, ще се пробвам. Летите откъде излитат? Уат, аз съм на най-доброто място. Напротив, защото ако скочиш от другата страна, просто... Ау, да. Не, бе. Аз си мислих, че нямаш... Може да се върнеш обратно. Мислих си, че е нещо специално. Върни се обратно на лампата. Не, аз се махна тук, той идва. Ей, шит. Знаеш какво, аз съм табуретка. Ти по принцип си табуретка, не ти трябва да се правиш. Тихо ся. Опитах се да се кача на... А, той отгоре. Върху самолетчето от хартия, само че пропадам през него. Аз за разлика от тебе ще ти кажа като доближава. Е, няма, няма. Аз печелих. GG. Уау, той спечели. Мале, това е с едно мол в Дупница, ако отворят. То е празно. Има три магазина на кръст, брат. Буквално има три магазина. И това какво е? Не, четири са добре. Уау. И някакво кафе. Аз не мога мърдам. Я. Nvidia. Това е най-отвратителният мол, който съм виждал някога. В смисъл, какво е това? А защо в магазин за компютри върви диаграма? Да, да видя. Дева да видиш. А, oh, what the fuck? Не, нямам си идея. Виж, виж, процесор. Дай да си открадам някой процесор. О, помня, когато ходех на гости на приятели да цъкам Modern Warfare 2, човек. Защото нямах достатъчно добър компютър тогава да е... Охо, да е то май има и кино насам. Това какво е? Естествено, че има кино. Е-хе! То това е много голямо. Ти са тия колони, бе, брат. Какво е това? Гараж ли е? А, има и външна част. Охо. Това е паркинг, бе, човек. Да, не, да, да. Еми, познай кой не е педо. Отново. Искаш добре, аз идвам се теб. KFC. Ела на вторият етаж просто. Идвам. Между другото, други ескалатор не са сложили хората. Да, да, да. Аз мисля, че този мап обаче не е хубав. Защото е някакъв много празен. Мапа не е от най-добрите, със сигурност. Леле! Ай, аз сега да се самоубивам. Не смея. Няма, няма. Айде. Е, сериозно ли перото уби всички, но не и този, който взе първи нещата? Еми, сега кой как се уреди. Вау. Чакай, тук моля се качвам. Перото идва ли? Не. Не. Може ли да прескочим стъклото? Това се опитам да направя. Стой, ето тук ще стане, ла. Къде си бе, брат? Съм до тебе. Не те виждам! А! Ето бе! Мале, ти къв си миниатюрен. Штрак. Добре. Не мога. Да, не може. О, фак. В предния сървър си спомням, че имаше значение, ако гледаш нагоре и скачаше по-високо. Но тук това го няма. Абе, ние сме мега дребни, като го пусна на търт пърсъл, бе. Защото сме с малък... Да, нали сме мънички. Ние сме като... Чакай, ладка, застани. Застани така, ние сме като някакви хапчета, брат. Добре, ела да се погаврим с него. Чакай малко, ако седна на пейката... Да, мога минеш за възглавница по принцип. Ти можеш да минеш, защото си червен. Аз защо съм червен? Чакай. О, всеки път ли трябва да пипам това нещо, бе? Да, всеки път, като се рестартира рунда, трябва да го пипаш. Идва педото! Къде го видя? А не, това си ти е, ако мисля, че педото скача отгоре някъде си. Тос пък! Знаеш какво? Педото трябва да е малко. Гере, ела тук. Гере. Идвам. Ей, не успях да се кача, да не скачим на табелата. А, на табелата отгоре, добре. Да, просто трябва да се засилим от сам. Чакай, има ли нещо останало в кредита?
Има, взех си 1000 точки. Бах ти мизерника. Много от... Много драма скочи. Аз пак много късно скочи. Това пас удари в тавана. Еми, видяхте откъде скочи. О, чао, монстър е. Това е мое! Майната ти! Това е мое! Само мое! Модел крейт! Модел крейт! Отказах ти хат крейта някакъв. Да, защото аз него не го видях. А, отстрани... Добре, чакай да го отворя. Ще застане ето тук. Айде, днес! Ще го отворя после. Днес намазахме! Виж, ние ставаме се по-малки и по-малки между другото, виж. Отварям и... Стоп! Стоп! Хайде, не! Брат, стига да е! Не, защо ми даде това? Виж какво ми даде. Виж какво ми даде. Чакай да си сложа шапката. А... Отваряме! Аз съм миниатюрен лекар. Дай ми, прилава шапка, не. Виж, аз съм RGB! Аз съм RGB, брат! Имам в този топ хат, шеф. Не, това е яко! Виж, какви сме дребни между това. Да, виж, ама аз съм RGB. Окей, не мога ти видя нищо, буквално. Педото. Внимавай. Къде е педото? Той е толкова дребен и той, че не мога го видя. Не, как бе, той си е голям. Педунко. Не го води камера, бе, изрод. Аз не знам как той ще хване. Аз съм коледна лампичка, брат. Мога да се сваля каската, май, умря. Пича, ме вижда ли? Голям ли съм при него? Не. Разбирам. Аз се крия зад колоната, като... Смисло, няма как да ме вижда. Някой му подсказва. Вероятно, защото това беше скандал. Да, той, в смисъл, пича, не знам. Или не ни вижда като дребни. Не. Някой му подсказва. Знаеш какво? В такъв случай... Я да се върна на стича. Ето ти са стана голям. Мисля, че да, на неговия екран не сме малки. Оу. Е, бах ти тъпото. Къде е крейта? Горе. Отвънка е. Отзад на гаража. Мале. Как се стигаш паркинг, до гаража, бе, брат? На паркинга. Ето няма време! На бариерата, имаш време. Мале, не, 6 секунди, никакъв шанс. Можеш, качи се бързо. Раз! Давай. Ти чекай с малките краченца, не успях. Нямам стамина, стой! Ще те спре рунда, ще ти спре рунда. Пет премиум точки взех. Добре, е, доволен е, добре. Съм. И 500 точки. Айде нагоре пак. Ох. Така, доволен съм. Искаш ли да се скрием в KFC-то? То няма значение къде сме. Има значение. Какво е това? Стори ми се гигантско, просто прасето, защото е във въздуха. Де, пак е такова животно, дете се едва някакво. Да, знам. Не чак толкова предсакано, защото има доста голям дилей, но пак те издава. Защото педото, ако изостане... Да, смисъл, издава си те. Не е колкото трейл, ама пак издавка. Къде е педунчо? И аз това ще да го питам. Много странно. Усъбрахме се хора и дече. Да, точно. Мале, това ме стресна. Видя ли го това... Чакай. Ехо! Отк. О, я виж къде чакат. И аз ще дойда, ако дойде тук дропа. Силе, защо се правиш на интереса? Педо какво прави? А. Педо си да правиш това, което правиш. Не, това е! Това е човек, помислих си, че е педото. Монстре! Хората са се качили отгоре върху мола, брат! Как? Не знам. Какво му има на този, бе? Как се качвате тук отгоре? Не знам, аз се скривам при KFC-то за момент да си регенерирам стамината. Има дроп. Да, чух, че има дроп, но не мога да го взема в момента. Просто шума. Качвам се пак горе. А ти къде отиде между другото? Аз съм отвън. И тук има много хора на наркотици, разбираш ли? Не излизай. Виж го. Какво има? Те бягат към мен, те говорят към мен, защото да ме убият. Да, ето го, виждам го. Не ми издавай играта, Лут. Оп. Намерих килза. О, гръм. Бая хора умряха. Ай, няма монстра. Да играта, брат. Този защо трябваше да ми издава, бе? Защо го направи? Къде си ти? Как си тук? А, педо срещу ти педо. Ти си ме виждал. Да. Майната ти. И на теб. Що не ми качиш отгоре? Да кажеш помагай, здравей, нещо. Не, той се надупи. Не, как умря? Това не си не дупичански мол. Е,
Чист дупничански мол. Да, ще скачиш върху табел. Тихо. Между другото все още се смаляваш. Не се смалявам, бе, така се струва, бе, брат. Това беше скандално, между другото, тези са на покрива на мол. Да, знам, а нямам идея как скачват. Сив ли съм? Чакай да те видя. Не, червен си. Как съм червен пак? И педото идва за теб. Не, не идва. А, идва. Ръчичките. Не си махаш ръчичките, а те ти издават много. Сериозно ли не те вижда? Не мога повярвам. Не те вижда. Ти не играеш на Third Person, така ли? На Third Person играя. Тогава защо не виждаш цвета си? Е, виждам го, ама... А това е крейт? What? Има крейт? Ей, да. Сигурно е обрат, де. Модел крейт ки и премиум точки. 5 премиум точки пак. Брат, аз си фарма точки. What? Какво е това? Кое? Получих шапка на Among Us. А. 136. Сега вече ще имам модел на Among Us с шапка на Among Us. О, ти си мой! И ще взема всичко хубаво в теб. Е, тук още ако знаеш какво взех. Какво взех? My Little Pony крейт, брат! Вича ще бъде пони! Някакъв мега сцепен крейт, който е в Лилаво! Да, брат. О, не. Между другото идва. Тихо. Само тихо. Хайде, отваряй понитата. Чакай, не искам да умра последните секунди. Опа, GG. Айде, педо! Не мога повярвам, че ще... Добре, какво пони ще си, я да видим. Чакай. My Little Pony Key, ето купувам го. Добре, последен рунд. Тука се бяхме стакнали. Къде си искам да те видя? Отварям, стой! Как си червен? Я отварям! И... Аре бе, дай нещо друго! Леле, имаше готино! Трикси ще ми даде, какво е Трикси? Покажи. Тя ще ти покажа. Пони! Пони! Аз съм махи пони! Ти си грамаден, ти не си пони, ти си кон! Аз съм кон! Пах, ти коня, брат! Защо съм такъв кон, бе? Кон за магическа шапка, ти си гандал в понито. Чакай! Чакай, виж, мога да се трансформирам. Май, смених ли си нещо? Защото има монга шапка върху мен. Изненада. Не знам как работи. А, чакай, свърши. Вау, рунда. Виж, мога да си свърля шапката. Бе, шапка, да сложа и това. А, коледна шапка. Сериозно, ужас. Стой. Йонита, на металото. Виж, аз съм гърчево пони. Къде си? Чай да го махна. Това нещо струва 37 000. Чакай, сложи го пак. Няма да го сложа пак. Бягай! Това беше еднорог. Да, еднорог съм. Нали знаеш, че има разлика между еднорози и понита? Ай. Еднорозите са коне с... О, не. My Little Pony! My Little Pony, да ти взема всичко ти пожелавам. Е, взеха ми всичко, брат. Само точки взех. Добре, пак е нещо. Аз как взех 3 неща? Телепортна, да си взел 3 неща. You received free items, да. 3 неща взех. Някой ти ги е подарил, може би от сървъра на някаква награда. Не мисля. Добре, но този скин, който имам определен... А, не, това не е скина, това е... Ела да ми покажеш някакво скрито място на тази карта. Искаш ли се опитаме да разберем как да отидем на тавана? Някъде отвън, ама не ми се занимава. Нела отвънка, сега педото го няма и без това. Гучито е педо. Не, искам да скача на табелата, не ме интересува. Така. Айде, аз ще опитам. Ох, аз, брат, се спънах като... Мога му си спря за силката преди да скочи букук. Аз мисля, че е твърде далеч. Трябва да скочим перфектно. Почти перфектно го направи човек. Е, удари се, очевидно, не си го направил. Почти перфектно, съвсем близо беше до това да го спрям. Жълто перото идва, така че спри да скачаш. Еми, скочих, за малко. А, разминах се. Аз излизам навън малко, да подишам чист въздух. След 4 минути ставам advanced player май. Или pro player. Ела, искаш да отиде в кинозалата. Монстре, кой левел си ти? Не знам. До вдясно ти пишем. Не виждам да го пише. Regular player, 4 май. А е, аз съм 5 и ще стана 6 и ей сега с 4 минути. Василе, ела в кинозалата. Как се качва тук горе? Ана, здраве. Магаре. Радиатор, мале, това ме връща в даска от обрат на старите радиатори едно време. Ага, о боже. Леле, колко е било лесно. Да, леле колко е било лесно. Първото кино, което виждам, на което
киното да се намира на първият етаж. Така е първият мол, на който киното да му е на първият етаж. Виж къде съм! Човек, това е мега добро място. Леле! Мами Лонг Лег се умрява! Ако мислиш, че ще ти дам да го вземеш преди мен, се лъжи. Ако мислиш, че изобщо се занимавам. Това да се връща само единствено, за да ти го взема. Добре, връщай се, отивай да умираш. Няма да ти дам. Аз изчезнах. Жуто как... Да, изчезна ти, банан изчезна. Банан изчезна, изчезна. Изчезнах! Какво са правиха? Какво са правиха, че си изчезнах. Изчезнах. Наше седна на пейката като пенсионер. Добре. Я, стой, спри да мърдаш! Мале как... Знаеш какво? Ако бягаме в България... А, перото е до тебе. Ако бягаме в България, ще беше перфектно да се сливаш с обстановката и буклуците на земята. Ето, седнах си пак на пейката. А, между другото сме... Ние сме единствените живи тримата, само да ти кажа. Трансформирай се в понито веднага. Няма. Няма да бъда твоя кон. Да. Какво си, брат? Защо имаш конус на главата? Не знам защо имам конус на главата. Опашка... То пише, че Among Us, не трябва да е конус. Защо е конус? Не знам, но... А, перото идва. Мале, този е много слаб. Леле! Бягай! Леле, колко е слаб! Аз ти идвам на кино, ела. Обратно, бе! Няма да ходя на кино. Ох, майната ти. Ще се закача на вторият етаж. Ще дойде ли? Не, той играе на first person, той не ни видя. Братле! Абе, той има кредит, бе, чай да си взема нещо. 1000 точки, аре, монстъре. Да, вау, 1000 точки, брат. Какво ще правя без тях? GG. Еми, най-накрая, за последна игра, победа, няма лошо. Какво си сложи на главата? Мале, как ти бъгва? Не, то беше до мен, ама не е в мазето, на първи етаж. Намерих тайна стаичка с компютри. Да, това са сървърите, на мола, камерите. Какво прави под стълбите тази стая? Да е на по-малко очевидно място. Разбира се. Чакай, значи по принцип не пия кола, но това ще е кола, съм го започнал от миналата седмица. Его, и дойде време да го допия. А, и една чаша беше разлята върху клавиатурата ми по време на лайфа. За хората, които са гледали. Така че, официално изпих първата си бутилка кола от няколко години насам. Браво на теб. И ми отне седмица и нещо. Айде на здраве. И сега го развием отново. Задави се, брат. Идва перото. Монстрът ще умреш. Не, няма да умра, той пиче, не би той от слепите. Добре, давай насам. Ела на кино, айде! Какво искаш да те... Айде, идвам на кино. Ама той не идва, той бяга от нас. Той май е добро педо. Искаш ли пуканки? Заповядай, монстрът, това е за теб. Василия, на... Лил Шаги, о, виж! Чакай! Заповядай! 20 лева! 20, заповядай! Добре, пуканките си остават за мен. Аз не ти дарам билет обаче. Дроп. Ще взема нещата. Дроп отвънка. Не, момиченце, стой тука, момиченце, стой тука! Кефи ме как целият сервер бях, ес той го взима преди нас. Аман значи бе! И педото идва, всички идва. Хат крейт, не го взех! Беше последното нещо. Мале. Добре, умрете. Той подгони пинките. Човек, щях да изляза на романтична вечеря с женското стичи! Така, виж как се качва отгоре. Не така. Моля. Какво пак, правиш, бе? Не, сериозно, как се качва догоре на... Не знам. На сградата. Чакай, знаеш, може би... Чакай. Чакай, да, по стената. Не. What? Да, не може, лоб. А дали не е насам? Тук па има невидима стена. Да, вау, не е насам. Бе, тя, няма как да се бъгат по този начин, наистина, нали? Нямам никаква идея. Айде обратно към мола. Чакай, идвам. Така... А той перот, педото е убил само трима. Леле, виж колко крив Амогус. Приятел, съжалявам. Къде видя крив Амогус? Много си странен. Много си странен. За момент.
Брат, то прилича на... Не го има въобще това. На такова на пожарникарски кран. Или как се наричат там? Между другото точно. Давай. Това е човек бе, това е човек. Не бой се бе, не бой се бе! Пак ти жената. Да. Айде нагоре, двата могуса. Няма да има повече крейтове. Да вървим сега. А има афаката, които са живи. Добре, педото. Мале. Ето го, ето го. Той е добро педо. А защо няма саунд? Добро е. Баща му е добър. Не и той. Той се отказва. Отказа се? А, добре. Не те гони, не те гони. Само те... Къде е дропа? Дроп! Дроп за мене! Дроп за мене! Къде? Дроп за мене! Защо е отвън? Той взе! Не! Педото да те убие! Стича взе две кутийки, брат! Педото не те уби, сериозно. Пропуста, бе. Но стича взе две кутийки! Много намазам, много намазам. Стича, гадния, брат. Исках и аз. Извън земене все пак. Ай, джиджи. Добре. И така, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още да щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.